В модата сигурно. В модата много често се използва фюжън. В заведение фюжън интериор. Списанието. Кухнята. Фюжън кухня. Казват съчетание на азиатска с не знам каква. Значи фюжън е сливане на усилията на две или повече групи, компании, хора, обединяването на тяхната усилия за постигане на общ резултат, който обаче е положителен и за едните и за другите. Когато обединим ние усилията на две компании, които сме с, кажем, за едно допълващи се продукти, не сме конкурентни директно, слееме базите си данни, тогава аз мога да продам моя продукт, който моят партньор няма на неговата база данни, този мой партньор, който продава друг продукт, продаде на моята база данни. По този начин ние с наполовината бюджет, защото аз давам половината и той половината, ще постигнем по-добър резултат и за един и за друг. Това е сливането на усилията на две единици за постигане на общ положителен резултат за всеки с намаляване на обема на инвестиции. И повече напрежение, повече екипи